Добре дошли, хора, в част 4 на Poppy Playtime Chapter 4. В миналия епизод свършихме като убихме тази играчка. И сега ще продължим и нашата цел е да се изправим срещу доктора. Сега скачвам в този асансьор да видим. Ръката ни е развалена, защото стъпих на един капан и ето го капана, ето там е. И сега мога да изпълня само една ръка. Като взема Омнихена, тогава ще са такова. На къде съм? Ето го. Чуваш ли това? Някъде. Някъде далеч. Beyond this place. Beyond any place. A battle. Каква камбана? Чувам съм камбаната, като се абонирате и харесате видеото. Нищо друго не чувам. Сам чувам обладания глас. For whom does that bell now toll? Оли... Шит. Не. Здрасти, доктор. Не, изправи се срещу доктор. Не. Това го знам и е отвратително трудно. Да се надяваме, че си бягаме. Доктор! Не! Доктор! Къде? Чао. Къде паднахме? Фенер. Изпаднахме някъде. Ето първата батерия. Проблема е, че не мога да ползваме две ръце. Брат, ще се въртя в кръг. Не. Аз се върнах в базата. Добре, не мисля, че тук е добра идея да го сложим. Ще кажа, че това е ето тук. Брат, къде съм, бе? Къде съм? Дай, стървай. Дай са. Окей, бяхме живи. Сега слагам ето тук. Its machines are nothing to me. A childish fantasy. Naive, broken man. They won't say nothing. Ето трета батерия. Да се надяваме, че ще избягаме живи.
Не, бях накрая, как може. Боже, са гръмна. Смъртта не е краят. Да, не е краят. Elliot's machines are nothing to me. The childish fantasy of a naive, broken man. Окей, две батерии са They онлайн. won't Слабо. serve you here. Nothing can. Тръгвахме на там. Окей, слабо учим се, запазва прогресът. Окей, върнахме се живи. Bury myself so far down that no one will find me. Not you, not the prototype, not anyone. Добре, къде сме? Тук не съм бил. Тук не съм бил. О, бягай, бягай. It was going to be mine. О, мага. It was all going to be mine. I discovered it. I commissioned it. О, мага. I was the one to go. Вземам някакъв чип. О, работя. О, мога. Какво щастие, аз направо не мога повярвам. Окей. Тук, накъде съм? Тук мисля, че съм. О, да, тук съм. Трябва да acquire the Omni Hand Upgrade. О, мага. Сега трябва да слова това. В мен се създава. Супер! Най-накрая си изнахме като доктор. Майко! Не мога да повярвам. О, май гот! Това изглежда инсейн. Това изглежда много яка. Завърни се в Сейф Хевън. Май, това е много яка ръка. Добре, тук що разбрах, че Omni-Hand има 4 чипа, за които може да се зареждат ръцете, така че може би мога да ги използвам много внимателно. Айде! Слабо. Ние вече може да сменяме ръцете, бе. Уред. Лиловата ръка вече бачка, така че ако трябва да скачаме, вече може да скачаме. Добре, вече взехме Omni-Hand, взехме я от прототипа или доктора, който тези два идиота беше, не знам. Но сега вече я взехме и я имаме. Това според мен е най-силната ръка. О, ще има зиплайн. Синя ръка. На къде съм? Не съм там. Но хора, ще разберем продължението в другия епизод.